Искате ли да сте известен като стола и най-дриско педераса? Трябва да изпълните няколко стъпки. Трябва да пееш добре. Трябва да затапваш хората. Кой си? Иван Танев. Ванка, Ванка. виж сега. Да. Първо ходи и свали малко килограми, моето момче. И тогава ела. Беги навънка, не става за вертикали въобще. Айде да не се занимаваме с теб. Приятелю млад, добър вечер, другарю. Добре дошъл в нашия град. Добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роса от мен. Нека тя да ти напомня с аромата си. Трябва да се напиеш до припадък. Трябва да си илюменат. Трябва да си ебеш майката. А ти какво ще едеш? На майка ти путката екс да.